очакват от тях да не смъркат ванилия. Те са тук за останеното поколение. Дами и господа, те са ваше творение. Не можете ли да разберете, че вие ги създадохте и веднага след зачапването им ги продадохте? Говорите красиво писаното в сценаристи, но и ние ще възпитаваме вашите деца. Не ви отива на годините да имате клинци. Стържете се, замислете всяка лъжа. Сервирате ни пластмасовата си култура с типка ядрезри. Вместо сол, ефервесцентно или влак, стъклена ампула, пилешко буче или крава масло. Но ние днес не консумираме. Моля, извинете, яхте си го сами. От вашето меню няма какво да избираме от този живот. Апетите ни се развали. Не сте нужни на никого, това го разбираме. Омръзнали само да ви преизпираме. А вие седите под стъклените полилей, пазени от армията си от киберполицай. Мястото ви е навътре всичките хора, но на вас не ви е познато чувството на умора. Ай, тук ужасно мирише на куки.